с доцент Васил Каракостов, началник на клиниката по неврохирургия към УМБАЛ Свети Иван Рилски. Ще говорим за това, че да, в криза сме, COVID-19 си върви, само че има едни много други хронични заболявания, онкологични заболявания, които не търпят отлагане. И много хора се интересуват и питат какво се случва с тях, след като плановите операции са, а и прегледи са отложени за незнайно колко време. Какво да кажем на онкоболните, на хората, които чакат за такава операция, които смятат, че всеки един момент им е важен все пак, но тази операция в момента не може да бъде направена? В случая ние се намираме в една извънредна ситуация, която никой не е очаквал. Тя е като един неприятен сюрприз и гост, с който целият свят все още не може успешно да се бори. В рамките на това, което се случва в нашата страна, аз приемам позитивно тази мярка, пациентите да бъдат ограничени като социален контакт, да бъде ограничено възможността те да комуницират един с друг и да се ограничи комуникацията с общо практикуващите лекари. Но мисля, че там е визирано доста конкретно за какво става въпрос. Става въпрос за планови прегледи, планови оперативни интервенции, които не включват това, което касае живота, здравето и предстоящата инвалидност на хората. В света се смята, че около 14 човека на 100 000 население имат неблагоприятния шанс да се разболеят от мозъчни тумори всяка година. Това са около 190 000 в Щатите и около 140 в Канада. Никъде не са спрени оперативните интервенции за пациенти, които са с онкологични заболявания. Както виждате, в центровете, където се лекуват онкологично болни, няма отделения, които да са ангажирани с интензивното или болничното, т.е. на легло лечение на пациенти с COVID-19. Т.е. все пък здравните власти тук са се съобразили с това, че онкологично болните имат правото да получат адекватна помощ на време, за да не стане вече безмислена тя. Не може човек да отдели един пациент, който е заболял от това заболяване и да му каже, не, ти ще чакаш, защото ние трябва да спасим. И двамата имат пълното право да бъдат спасени, и двамата имат пълното право да бъдат лекувани. В този смисъл, доста е трудно в момента наистина да се отграничат специализирани заведения, които се занимават с онкологично болни. И да могат да се отделят на същото място зони или според изискванията на съответните протоколи за лечение на заразно болни, така че от тази страна да са само болни с COVID-19, от другата страна да бъдат пациенти с онкологични заболявания. Обикновено лечението на онкологично болните е един процес от обикновената диагностика през оперативната интервенция и след това лечението с химиотерапия или с облъчване. Затова преди около 3 години или 4 Министерството на здравеопазването набеляза своите стратегически направления. Комплексното лечение в отделни заведения на онкологично болните. Тези пациенти имат както своите вътрешни притеснения, така и проблеми с имунната си система, особено тези, които са с онкохематологични заболявания или тези, които са подложени на химиотерапия, а също и на тези на лъчетерапия. Смята се, че една част от заболяванията, които са до злокачествените тумори на мозъка, една от причините, така си смята, са прекомерната честа в определени дози радиация, която може да предизвика такива туморни образования. Разбира се, има много други теории. Една от тях е за вирусите. Особено при туморните образования, при онкологията, когато става въпрос за гинекология, за проблеми с яичниците или с маточната шийка, вие знаете, че причинителят това са определен тип вируси. Мисля, че това е истината. Това е и в бъдеще време така наричаните ретровируси са тези, които ще бъдат на мода, за да се отдели цялото внимание върху третирането им и да се профилактират бъдещите пациенти. Добре, в сегашната ситуация ясно е, че спешните операции не се отлагат, разбира се. Ясно е, че хората, които са с доказано тежки случаи, преди да се случи всичко това с COVID-19, те ще бъдат оперирани. Въпросът е хора, които
са диагностицирани или има открит тумор, който обаче, например, все още не е доказано дали е доброкачествен или злокачествен, защото трябва да се направи биопсия, но тези биопсии в момента са забавени. Фатално ли може да е това забавяне и какво да правят хората, които чакат за биопсия? Имаме страшно много хора, които задават този въпрос. Туморни образования, които чакат да им бъде направена тази биопсия, но не се прави. Може ли да бъде опасно това забавяне? Абсолютно права сте в истината на този въпрос, но съвременната образна диагностика, така наречения магнитен резонанс, дава в повече от 90% може да отдиференцира тумора дали е доброкачествен или е злокачествен. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че магнитният резонанс е този, който детайлно дава образа на тумора. Говоря за туморите в мозъка. До голяма степен това важи за туморите в цялото тяло. Когато един тумор има ясни граници, когато в рамките на един определен период от време, месеци, той не е променил обема си. Измерванията, които се правят за неговата плътност, как той свети, как поема контраст, как реагира околната тъкан, с оток или не, дават основна характеристика на този тумор. Биопсията има значение до толкова, доколкото да се отдиференцира степента на злокачественост на недобрите тумори. Тоест, да се стадирате в какъв стадий са. Тогава се определя и определената, преди това с протоколи, химиотерапия или лъчетерапия. Да речем, тумори, които се смятат за по-агресивни, които в рамките на един период от време по-малък от 20 дни могат да променят обема си с милиметри, 2, 3, 4, се третират по един начин, от тези, които в рамките на една година променят този обем. 1, 2, 3, 4 милиметра. Тъй, че биопсията е тази, която не решава окончателно 100% въпроса в момента сега какво ще се прави. Тя има значение за това каква ще е в бъдеще перспективата за лечение на този болен. Образната диагностика, отново повтарям, съвременните магнитни резонанси с контраст могат да ви дадат до 90% отговор на въпроса. Тоест казвате, че докторите би трябвало, щом са открили, че има образование, или поне с някаква голяма степен на сигурност да предполагат дали е злокачествено или доброкачествено. Обикновено те не пропускат, когато тумора има белези за агресивност, веднага да го насочат към хирургия. Въпросът е в това обикновено, защото сега хората се страхуват и искат да е напълно доказано, че разбира се, нещо доброкачествено и да бъдат спокойни, че могат да отложат спокойно операциите. Ако говорим за... Продължим с темата за онкологичните заболявания и женските консултации, които и те са забранени в момента. Сега много жени се притесняват от това, че не могат да отидат на преглед, който би могъл да бъде забавен. Но за жени, които примерно имат съмнения с някакви изменения, които трябва да бъдат погледнати преди да са се превърнали в раково образование, там как се процедира? Там могат ли предварително при прегледи по-стари гинеколозите да знаят, че има или няма риск това нещо да се развие в следващите 2-3 месеца, защото вероятно и толкова ще продължи извънредното положение? Моето впечатление е, че повечето от жените използват по-скоро един и същ гинеколог или рядко сменят гинеколога си. Така че при редовното ходене на профилактични прегледи и правенето на цитонамаски се следи за това какъв тип клетки могат да се открият. Ако при последния преглед има необичайна находка от цитонамаска, която показва атипични клетки или патологични такива, тогава се отива по-нататък, взима се биопсия. Но в този период от време, в който има последна находка, която е съпоставена с предишните, един опитен гинеколог може да прецени какво може да се направи. Не пречи пациента, когато има определено много атипични клетки, много ракови клетки, много клетки, които са с разпад или с белези за кървене, той да бъде насочен наистина за оперативно лечение, защото това ще е до голяма степен забавещо неговия нормален лечебен процес. Знаете, че до сега, до преди тази COVID-инфекция, говорихме за тайминга, времето и профилактиката.
тогава, когато нещо се открие на време, то точно се типизира. Да, това е въпроса. Дали има време сега от последния преглед до следващия, който не се знае кога ще бъде. Вижте, това е основния ще бъде въпрос. Твърде отговорно, ако аз действам като ксанакс на пациентите, т.е. на хората да им кажа, не се притеснявайте, това е безотговорно. В изварена ситуация сме. Вероятността този пациент, ходейки при гинеколога на консултация, по пътя си да срещне, да вдиша, да издиша или да пипне нещо и да се зарази с коронавирус е реална. Все пак това в момента е нещо, което не ни е познато. Това е нещо, което целият свят се опитва да напипа как да го пребори. Да. Виждате, едно лекарство, второ лекарство, трето лекарство. Всеки препоръчва схеми. Това са опити. Добре, благодаря ви. Трябва да имаме доверие на лекарите и да... Аз мисля, че това е много важно. И наистина, дни, съвременната образна диагностика дава много точни резултати до 90% от болните. Благодаря ви, доцент Васил Каракостов. Много ви благодаря за участието. Моля.